И здравейте, приятели, днес ще играм на Geometry Dash. Да, остегли съм се играта. Но нека първо да напомня едно ниво, един видео. Клипите ще чакай. Първо да се напомня как аз съм го направил. Тази игра е само релакс. Ще вземем монетите, не се сещам, но аз съм професионалист. Но да се продължим. Добре, това ниво е лесно. Това ниво е лесно, това е трудно. Или аз съм добър или не е лесно? И двете. Easy. Easy peasy. О, не, тук сега най-трудната част. Опа. Ще го направим ли от първия атемпт? Сигурно не. Май. Не съм се упражнявал. Не. Името ме направи. Не, тук е най-трудната част. Тебе, майка му тебе. Добре, изписи. Ще само. Не е много добър старт. Всичката е хубава. Играта много ме кефи, защото просто е хубава. Добре, на RPM мода сме. Това е най-лесният. Айде давай. Добре. Окей, продължаваме. No way. Че в нормалния мод, ако умреш, почваш от начало. Спри, не! Сгреших. Трябва да си... не може ли бе? Може. Не, всъщност не го искам. Да. Сега. Тук е не толкова трудно, но... Сега следващото ниво ще е още по-трудно, то се нарича... няма да проверявам, защото тя ме мързи. Не. Искам монетата. Не. Имам чувство, че тук просто... Айде, наближаваме той. Наближаваме шипа. Бро! Добре, първата монетка е взех. Бро!
Броски, още съм. Не, какво? Как? Нищо. Като направим нивото, ще се върнем за нея. Гледай. Музиката спидва. Добре, поне умрях. Забрал съм я. Да. Айде, Не, защо? Не. Сгреших. Добре. Айде сега. Там. Бате! Айде! Моля! Не, тук ще умирам. Мачкай! Какво е това? Мачкай, бебате, мачкай! Айде! Мачкай! Бихме го! Но тук сега. Back on track. Няма да го тествам, няма да правя нищо на това ниво. Но от мен чао!